Той е записан в момента, така. Да, да, пишем. Да. Супер. Добре. Готови ли сте, момчета? За какво? Да си плафиме. Сега гледай как започваме буш, така по-софийски, по-шоплък. Сега тук сме с два страхотни артиста. Един е прекрасният Джими Собара, който наскоро издаде. Добре. Добре, почваме. Поправи ме, ако не бъркам, шестия си. Седми. Седмият си. Но, той да. Е с страшно провокативна музика. Той е, понеже един, той шестия AP, той е краткометражен. Да. Албум. Ти ще кажеш, ма чекай, ще той покажа ми за Стоян. И народният артист Стоян Борисов, който няма нищо смешно, в момента пръска с неистокотра и ролята на бащата. Аз лично съм много фен на филма с Джеймс Дин от 1954 година. Та, по-същественото, че сега ние тримата ще завъртиме. Чакай да кажем, разговор, и, с много готиния режисьор Ники Станчев, т.е. ние сме тези той тримата. Той се пропуска, да не беше. Това ти трябва да го знаеш, не той е. Благодаря ви, да. Аз моите комплименти за режисьор и другата дума е готин винаги, нали няма нищо повече от... Супер готин, казах. Да, супер готин. Вие сте супер талантливи, аз съм супер готин. Сега ще се опитаме да си полафиме не само приятно, ами да разберем един за друг повече, защото ние сме си и приятели, обаче не сме си в къщите, както се казва, не сме си пред очите всеки ден, затова сме си интересни един на друг. Искам, Джими, да ми кажеш първо какво е по-различен до албум и с какво не е. Ти веднага за албум, аз съм си, че се говоря малко да се отпуснем пред това. Ти си за отпускане. Добре, предложи. Ами, защото какво е по-различно в този албум? Ами... няма нещо по-различно. В смисъл, ти нали чу някакви неща. По-различно е различната музика в него сега. Различните композиции. Обаче, това нещо ти имаш така обичаш да ми го... да ми го вкарваш като такова и аз почнах да се замислям. Примерно, що така намесваш джаза, бе? Аз не сверя джаз музика. И почнах да се замислям, между другото, явно нещо се случва, което аз не знам, че правя, разбираш. И това е много интересно, защото пък ти така лекичко ми го подмяташ, разбираш ли? Не като да кажеш, а пък за мен е изненадващо е това. Ама и аз като, извинявай, и аз като слушах и на мен не ми за причина джаз. Ти каза сега това е да, нещо, е смеси се между рок, метал и джаз. И аз не чух никакъв джаз. Значи не сте ме чули момчета като хората. Сега ще се мотивира веднага. Сега ние си пуснахме, преди да започваме да снимаме парчета от албума на Джими. Да. Стоян така да се вдъхнови. Аз казах, че ти правиш рок и метал, който в звученето от точка А до точка Я, като промени, ми напомня структурата на джаза. Това ми беше твърдението. Тоест, okay, ако приемаме, че да. Джазът е една така по-сол музика, тя не е само сол, нали? Не искам да слагам лейбъл и някакви. Да. И като слушам твоя неща, Джими, всеки път, и аз си викам сега тук така ще прогресира това, штрак-штрак и прогресира по друг начин. И това ми напомня на джаза, това е прилича. Защото аз тръчам да слушам джаз, изненадва ме, да. Рядко музика ми изненадва. Това имах предвид учебни. Искате ли да кажем нещо? Съгласен. Току-що ми изпълши. Да. Да. Сега ти каза за моя спектакъл нещо като трая. Обаче ти си гледал и моят спектакъл, моят спектакъл, Измерение на любовта. И само за потвърдя дали съм те разбрал. Той е, има някаква структура, обаче един белгиец и той не е джаз, нали? Той е театрална постановка. Да, но то пак може да е джаз. Обаче един белгиец и един французин като го гледаха и казаха, Стояне, това е джаз театър. Но аз вътре не правя джаз, но явно отношението ми към материала, вътре свободата, склонността ми така да, нали, да импровизирам,
им звучи като джаз. Няма нищо джазово. Както и твоята музика всъщност. Да, явно. Това е мама. Това е много. Много ценно така да се погледне от тази гледна точка, човек. Аз, например, няма как да да се изумих, защото, нали, все пак внимавам горе-долу, гледам особено приятели, познати, нали, какво особено ти показва, защото ти си не такъв меломан, безобразен. И беше много яко това. И с театралните постановки също. Само да вмъкна, това ми стана много интересно, че реално гледнато, ти замислил ли си се примерно да направиш джаз постановка? А представяте ли си вие двамата се обедините с твой мол спектакъл и той с такова едно звучение, което с зрителя, нали, хем не знае като теми какво се променя, пък и музика не знае какво се променя, защото за хората, които да си представите какво иска да каже Стоян. Аз имах честта да гледам моноспектакъл му. Хареса ми, но имам забележки. Нали, да не звучиме крайно. Да, това е много ясно. Даже ти благодаря за това. И интересното е... Хубаво е да има забележки, по принцип. Абсолютно, аз съм много фен. Интересното е, че в този спектакъл Стоян, нали, моят спектакъл играе сам и той преминава през различни персони с дрехия, с визия, с глас, с промяна на поведение, лични персони, които общото е любовта. Нали, как ти звучи това, Джими? Смисъл, би ли го гледал това нещо? Аз би гледал всичко, което е джаз. Това е джаз, тен. Всичко, което... Би гледал всичко, което е джаз и всичко, което е извън матрицата и всичко, което е в стандартната структура. Защото за мен 2021 година нещата не могат да бъдат... Структурата вече се променя. Ако има много структури, то се звучи джаз, защото аз сменям много теми постоянно. Тема в тема. Да. Самата структура на композицията, тя е много гъвкава. Аз вече като кажа А, много бързо казвам Б, вече съм на В и съм на цялата азбука. Значи имаше, един актьор беше казал, гледа го това по телевизията, на един много популярен комик наш, български. Ма кой е това? Това е... Няма значение да не го казва, защото ще дръпне хората в една друга посока. Той му казва така, не слагай всичко в душата. Не слагай всичко, което имаш в душата. Да. Давай по-малко. А това е актьор, който в една роля, той дава със шепите всичко в душата, разбираш ли? Докато има актьори, примерно, които те дават по-малко. Примерно, ако вземеш Зуяка, той дава малко по-малко. Но ако вземеш Рачков, той, под мое да извади, направо е да и стара обръща джибойт. Вади я малко от 8 извори, ако има някъде, пак ще извади, разбираш. Тоест, в един образ, разбираш. Не го развива. Всяко е паднал и сега, разбираш. Да. Има и такъв тип актьори. Аз съм от този тип, които вадят в едно парче всичко, което има в душата. Не. И затова че звучи като джаз. Ай, предпочитам Рачко пред Зуяка със сигурност. Ето това е, нали, вече въпрос на предпочитание, примерно да кажа. Как си? Това ще е по този въпрос, защото джаза тръгна в нашия разговор, така като за начало. Значи, гледай сега, аз може би съм нещо по средата или поне на спектакъл. Значи, ти като музикант, ти разбираш, нали, върви така партията, върви партитурата и за да ти излезе силния момент, да, ти трябва преди това да олекотиш. Да, трябва да се даде къде е акцент. Значи, аз изваждам всичко от себе си. С каста. Да. На определени моменти. Mm-hmm. Защото аз не мога час и нещо да кажа всичко еднакво важно. Mm-hmm. Аз правя така, когато са нещата, които върви моята лична история, моята творческа история, yeah, по време на спектакъла,
всички мои лични измерения на любовта, аз улекотявам с една самоирония, с едно леко намигване и за тях, и към, и за мене си. Обаче, когато влезе в материал, защото аз там ползвам най-силните български световни поети и драматурзи, да, там, за любов. Трябва да е отговор. Там давам всичко от себе си. Там давам всичко от себе си, защото ти вече там имаш силата на текста, имаш силата на автора и вече там, каквото мога, доколкото мога откровенно, да, каквото мога, аз давам и да, правя. Да, после почиваме си, усмихваме се, в смисъл, дори да е било нещо много силно, не оставяме в този момент, а вече леко го преминаваме така, да, леко, елегантно там, да, за да продължим. Е, да, е една много хубава дума. Ами да, да, защото... За да... всяко нещо, елегантността е, е всичко. Мене, знаете ли, която ми хареса думата отговорно? Е, тук към идва... българските автори, да, освен да си отговорни, аз идва... Тук ми идва един много такъв... ще го поставя като въпрос. Смятате ли, че само когато едно изкуство е отговорно, то би било успешно, или ако се подходи безотговорно, то пак може да бъде успешно поради някакви други фактори? Значи, ако едно изкуство безотговорно изглежда отговорно, ти си подходи отговорно към него. Това е ако решиш да направиш нещо безотговорно, но го направиш отговорно да изглежда и си подходи отговорно към, към това то да изглежда безотговорно, значи си next level, разбираш ли? Това много ми харесва. Тоест ти имаш предвид, че в това да го замаскираш под един вид да стои си леко, леко, нали, както да, казва тук, това ми е леко, това ми е тежко. Тук още е така безотговорно. Но, а мисълта за теб всъщност е бая отговорност, за да мога да... Да изглежда безотговорно, да, разбираш ли. Тогава вече ти си много в играта, разбираш ли. Това вече ти си next level. Докато ако правиш някакви така хаотични, безотговорни неща, нали, без отговорност, ти си просто безотговорен. Това е моето мнение. Какво мислиш? Това е доста... Значи това много ми хареса. Смяташ ли, че извиняваш, че така те вмъквам, ама той със сигурност има предвид и... Може би от по-музикална гледна точка. Не, имам... Цялостно? Не, имам цялостно. Ага, добре, цялостно. Извинявай. Значи ние може би трябва да върнем малко по-назад, защото ние може би трябва да кажем кое е изкуство, какво е изкуство. Защото ние, ако се стиснем ръцете на кое е изкуство, да, то всичко изкуство е отговорно. То няма да е отговорно изкуство. Ако успеем да се съгласим, че това е изкуство и това не е. Да, има. Разбираш, Саша ви питам нещо. Попаднах на едно интервю от 70-те години на великия Марон Брандо, който казва, според мен, актьорската работа не е сериозна професия, което е много интересно твърдение на човек, който се води един от, да кажем, топ 10 all time actors, нали, или на български, извинявам се, на актьори всички времена. И се мотивира, питах го защо, да, защото, нали, той така малко отгоре-отгоре казва, че спрямо проблемите и заниманията на хората по света, като казуси, политики, тенденции, промени, да се приема актьорското майсто като нещо прекалено сериозно, отговорно, нали, това, нали, и към цялото изкуство го казвам, е според неговата перспектива прекалено излишно. И че за него това са едни хора, които влизат в една изкуствена реалност, правят се на други хора и излизат. И какво, и той на един вид казва това какво толкова, нали, е съществено за света. Нали, обръща ви малко перспективата на човек, който са, той е верно по-странен малко, но смята, че са за музика не съм го чувал да говори, но за актьорско майсто има такова. Ето си актьор. Добре, ще ти кажа. Значи, съгласен съм с това разбиране, че ние като хора на изкуството и той включително, ние не можем да мислим, че нашето нещо или че изкуството е най-важното нещо на света. И това е много правилна позиция. В смисъл, ние да си повярваме до там, че се едно, ако ние не сме, всички са много зле и че ние ще спасим света, това, нали, е грешна такава някаква самонадеяност, че ние сме най-важните. Има куп други важни неща, които могат да помогат на света. Изкуството би трябвало да бъде едно от тях, но не и най-важното.
Аз мога да кажа нещо по това въпрос. Добре, и ще ти кажа още, но това е правилно твърдение. За тебе? И за него. Но от тази гледна точка в предния разговор, той олекотява нещата за отношението към него. Да. Защото ако видиш работата му, по-скоро да. Ако видиш работата, ако видиш работата му, той е един от най-отговорните актьори в света за всички времена. Защото той играе брилянтно. Значи, това човек, който се отнася към, като се отнася към професията си като нещо неважно и като нещо, което може и всеки да се направи през пръсти, то нямаше да изглежда по този начин. Това ми го каза моят професор по сценична реч, точно по повод това интервю. Начинът също да изглежда. Защото, да. Самата му работа показва друго. Ние виждаме той колко отговорност. Аз мога да ти дам един пример, поне пък да и спорта да намеса. Аз гледах едно такова едно интервю, една забележка към Майкъл Джордан. Значи всичките след мача влизат капец с всички, нали, такова. Обаче Майкъл Джордан се разхожда с джапанки човек. И някой му направил забележка и тренера му казва, като станеш Майкъл Джордан, ходи с жапанки, с боксър, ще е начална стойка. До тук приключваме цялата игра. Тоест, това тук е много интересно на цялата работа. Тоест, ти един вид даваш сравнение спрямо Брандо от гледна точка на това, че и Брандо и Майкъл Джордан гледат от една перспектива вече на много успели корифеи мастер. Не, те просто вече не са спортисти. Те просто спорта им е като да станат сутрин, разбираш ли? Да, аз за това го казвам, че дали е Джордан или Брандо, защото това нали интервю на Брандо въпросното е 77-8 година, където минали се кръстници, два Оскар носител, да мек, той е един човек, който си каза мнението, но вече на друга перспектива. А, точно така. Да, да, точно така. Нали? Аз така те разбрах, че това е човек. Точно така. Но това е отношението на него си към себе си. Но такова трябва да бъде отношението на другите към него. Знаеш кое е много хитрото това, защото виждаш как когато си вече на последното стъпало, как вижда света. Да. Защото като си на по-низкото стъпало, така още когато качваш така нагоре, за теб изкуството е най-важно. Разбираш ли? Точно така. Много ясно, че е най-важно. То няма нищо друго, освен изкуството за теб, който катери. Обаче като си вече най-отгоре, почнеш да оглеждаш всичко наоколо и разбираш, че има много по-важни също неща, примерно живота на хората, как усещат те, как живеят и така нататък. Смисъл, това е съвсем различни погледи. Ти като влизаш в НАПИС, примерно, или в музикалната академия, като цигулах, нали, в началото, всичко ти е на тебе, е така, разбираш ли? Тогава да, аз казах същия. Като си най-големия цигулар, разбираш ли, ти вече виждаш живота, усещаш го. То тук се отключват такива схеми. По различен начин виждаш нещата. Както да е, не знам, ако нещо ме попитам. Не, супер. А знаете ли, че между другото Меси първите 5-6 минути от матча той въобще не играе? Това е съвсем официално наблюдение и статистика. Значи, ако той си пичен си да зор ли? Не, той въобще не играе. Той се разхожда 5-6 минути по терена. Първите 5-6 минути той ходи. А ако е някой друг играч, ще тича не те заглавя. Не, той треньор, ще го изгонят. Да не пресираш първите 5 минути, да не пресираш. А той се разхожда. Да. И но защото той е на друг левел. И той първите 5 минути гледа. Той наблюдава слабост. Той не е, че не е в играта. Той е в играта. Той е изиграл играта. Първите 5-6 минути той гледа слабите места на противник.
първите 5-6 минути той не играе от тази външната гледна точка. Буквално, но вътре неговият процесор работи. И никой, нали, никой нищо не може да му каже, може да му каже свали си джапанките. Като на Майкъл Джордан тръгни да пресираш, нали, всеки знае кой е той и разбира, че явно е някакъв друг левел. Той си играе неговата игра. И той си играе неговата игра. Добре, това ме замисля за, говорим си за отговорност и за нива. Ако приемем, че за, ето за нас изкуството е най-важното нещо, ясно, няма да го задълбаваме, ние ще сами си го кажем в някакъв момент. Да. Не се ли замисляте, защото аз примерно много често минава през главата, трябва да, да правим някакъв проект или предстои нещо и си викам, добре, сега това за мен е важно. Ама за другите колко ще е важно? За кои другите обаче? Че, да, са, ти мога да кажеш примерно, нали, аз го правя, защото аз така го чувствам, аз съм артист, примерно, ако бях художник, няма нужда да давам обяснение на никой, защото така съм и нарисувал, защото аз така съм го правил. Няма право да давам. Така, така, обаче тук за мен има едно... Да, обаче тук за мен има... Да си жив и здрав. Няма нищо. Тук за мен има един, едно продължение на нещата. Защото ти ако си професионалист артист, нали, ти трябва да имаш някаква обратна връзка, която освен да ти да те насочва ти къде се намираш в пространството и какво те развива, добре, да ти връщи някакъв финансов баланс от това, което все пак ти си вложил. И същевременно тогава има значение обратната връзка. Каква е? Да, как аз те разбирам на къде биеш по принцип. И мене малко това е притеснява някакъв смисъл. Значи, вече... това е... Аз те разбирам на къде биеш. Значи това е въпрос вече на съвсем друга институция, която работи в това да продаваш нещо. Ти твоята работа е да умреш в това, което правиш и да го направиш по най-добрия начин, разбираш. Ама като творец, примерно, ама твоята работа не е да го продаваш, разбираш. Има си други хора, които разбират как да продават нещо ценно, като да притежаваш картина на Казаков. Аз съм имал щастието да имам три картина на Казаков. Имал съм моменти, когато съм бил затруднен от положение и съм ги продавал. Значи картина на Казаков, като я пуснеш от бяла, се продава за 3 минути. Никой не коментира цена. Mm-hmm. Ти знаеш горе-долу как вървят цените. Слагаш една адекватна цена на тази картина, пускаш ли и след 2 минути се звъни телефона. И ти идва колата, плаща ти в кеш, взима си картина и се тръгва. Няма това, няма това, няма 5, няма 6. Това е. Но по принцип сега има си хора, които се занимават с производство на картини. Художника се рисува картината. Той не е търговец там да ходи и да каза, вижте колко велика картина съм нарисувал, па купете я, нали? Тоест, чакай са, доколкото те разбирам правилно. Ти смяташ, че артист, независимо в каква сфера е, той трябва да всичко от себе си. Той пречупва емоционално, излива продукта, дали ще е музика, игра, филм, картина, а друг тип хора трябва да се занимават с това да я предложат и да я продават. Да, ще ти кажа защо. Извинявай, запази си мисълта. Добре. Защото това не е работа на артиста. Съгласен. Има си хора, които правят, попаднахме картината, рисуват картини. Има хора, които могат да убедят всички, че тази картина е най-великата картина. Да, критици, които ще кажат, това е нещо страхотно. Да, достатъчно на артиста е да сложи всичко от себе си, каквото има, ама направо да се разпелее на такива молекулки, парченца и да не се вижда никъде, да изчезне. Добре, сега ще ви дам една допирателна, която имаме. И ти след тази енергия, как може да ти кажеш, купете ми картината? Ти, Джими, като умрял в нея. Ти, Джими, като правиш музиката си, ти си я продаваш. Ти а що си няма кой? Окей, същинаме и до това. Ти като си правиш и си генерирал моят спектакъл, в общи линии, ти си го таргетираш, ти си го рекламираш и изцяло. Ти кажеш хората да обърнат внимание на това, че ти ще им дадеш. Само ние да сме на нея. Да, аз искам да достигнем до това, къде е проблема, защото това си е проблем. За мен лично винаги е бил проблем от гледна точка на това, че така според мен се размива, и тук България е доказано, се размива представата кое, на кое трябва да се обърне внимание, кое трябва да се обърне внимание. Защото излиза,
че едни, които имат възможността да продават повече от други, които могат да правят нещо по-истинно, го продават това нещо агресивно и то се приема за изкуството, а останалото... Ма чакай, това е различен бизнес. Мисъл, търговията с изкуство е различен бизнес и за този бизнес има определен тип хора, които разбират от това. Те не разбират как могат да произведат този продукт. Те разбират от това как могат да продадат един добър продукт на изкуството. Разбираш ли? Да, аз това абсолютно го разбирам. Е, тук въпросът е, аз съм абсолютно съгласен, че трябва да има и тия хора, и тия хора. А за мен лично ще дам пример с създаването един филм. Мен винаги много ме затормозява, когато аз трябва да мисля за повече неща, отколкото концепция, сценарий, игра и така нататък на нещата. Но се налага. Но въпросът ми беше, тук искам Стоян да ми каже, как може да се промени това нещо, според тебе, което си го говориме, ти да запазиш ситуацията ти на артист, който крилете му да летат и да създава и да твори и да рисува, нали, използваме това нарицателно, mm-hmm. обаче друг ще има отговорността той да се развие и популяризира ли пари, да скара повече и така нататък. Значи тук има две неща. Едното е, че ние наистина трябва да се стиснем ръцете, кое е изкуство. Както ви казах. Ние все още не говорим. На твоята тема ще дойде. Защото със сигурност ще говорим. Ако си кажем това изкуство, вече определен тип хора, които не съществуват, биха промотирали истинско изкуство. Това е един момент. А другия момент е, че определен тип хора в България промотират нещо, което не съм сигурен дали ние можем да наречем изкуство. Затова ви казвам, че ние горе-долу има две различни теми. Добре, тоест, чак сега ще ви кажа, извинявай, Джими, че има хора в България и от музикалния, от екранна и от всякаква гледна точка, които промотират нещо, да изкарат пари, които те и те самите могат да го приемат за изкуство. Да. Да, и как? Аз какво мога да разбера точно? Ти смяташ ли, че има България? Да, ти трябва конкретен пример. Да, аз ще ти дам конкретен пример, който според мен е той Павел Сирет. Примерно в жанър музика, само така, че знам, нали, пример, искаш това пример? И от тях да разбирам. Аз и с театърски не мога да дам пример. Само в музика. Но тук малко ти има в една субективизъм, но субективизъм е хубаво нещо, защото дава въпрос на гледни точки. Аз, примерно, за мен е това, което той казва, примерно 60-70% които, неща, които мога фана по да кажем канал Планета, това за мен е изкуство, обаче е бизнес. Чакай. Или пък с него си говорихме, само да върша, с него си говорихме, нали, правят се сериали български, обаче половината от тях липсва изкуството, но има продавания факт за това. Чакай, говорим сега. Чакай сега с това, за какво не говориш. Ами... И това е според мен. Не е проблем, но си е проблем. Не е проблем на той, който го произвежда и той, който го консумира. Със сигурност не е проблем. Чувате ли там? Има някой. Да, тихо. Ама това е. Това е от рекламата. Как тръгна да се? Ние се огледахме, ама как тръгна? Ама ти спря ли компютъра? Не знам. Но за секунда ще остава зрителите с вас двамата. Да, няма някой там. Чакай, аз след една дали кадъра върви, какво се случва? Това са мои други. Да, верно ли съм? Как е батерия? Еми върви си, записва се. Да. Що викам? Аз викаш да се включи. За това говорим. Значи, за съжаление, голяма част от продуцентите или от хората, които продават даден продукт, те са склонни по-скоро да се насочат към шоу бизнеса. Да, затова ви казах, ние трябва да се разберем кое е изкуство и кое е шоу бизнес. Ами аз аз смятам, че в шоу бизнес има доста изкуство. А, не, чакай, аз ме разбрах кой имате предвид. Значи. Дженки храната, дали е изкуство. И дали пуканките е такова, дали са изкуство спрямо. И сега, те са изкуство, когато сложиш пуканките в картина на Пикасо и залепиш е така, когато те стават изкуство. Ама като хвърляш е тези пуканки и сенки е тези, като сено са листа и така да ядеш и нищо тук да няма,
да ти остава нито тук, нито някъде. И това по-скоро е не изкуство, а по-скоро е задоволяване на някаква необходимост на хората от забавление. Да, точно така. И да се изявяват. Така. Да се изявяват и да консумират, според мен. Това нещо може да го наречем по най-различни начини, ти го казвам много добре, но общо взето има една основна разлика. Трябва да разберем откъде започва изкуството и откъде започва така комерциалния бизнес. Откъде започва изкуството вече е съвсем различна тема и откъде започва развлекателния бизнес. Да. Аз тук ще вметна, че според мен развлекателният бизнес по-мога да му намерим следите и в световни български мащаб, но изкуството не може толкова лесно да кажем откъде и как започва, защото има доста неща, които могат да се приемат за изкуство, намерени през векове, през години. Като идея ти може една сграда, която преди 500 години е била, да кажем, дадена катедрала, може да го приемаш за изкуство. Може... Архитектурно изкуство. Да, архитектурно. Да, маш, секунда. Тая катедрала е струвало пари да направиш покрива отгоре Микеланджело, примерно 8-9 години, е струвало пари, станало е страшно и после тая катедрала е била храм на една институция, която е била доста контролираща институция. Не, да, не, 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 да, тук няма противоречие. Аз това ви казвам. Бая да се контролира. Тук няма противоречие. Въпрос е, само да довърши предишната. Въпрос е един човек, който цени изкуството. Изкуството не е нещо неинтересно, искам да кажа. Въпросът е един ценител на изкуството, който може да го види, да види таланта, може да го промотира и като го видят по-голям брой хора, като го чуят, те всички ще кажат това е изкуство. Не говорим за изкуството, което да кажат, чакви сте, ние да им се правим на прекалено елитарни и вие не разбирате, че това е изкуството. Да, не говорим за това, не. Говорим за нещо хубаво, нещо, което директно действа на теб, на душата ти. Откровено. И въпросът е, че това нещо, защо не достига до зрителя? Ами аз за това е изкуството. Защото е лимитирано, бе. Защото е лимитирано. Разбираш, кой... Значи, лимитирано е. За мен е, има лимит. Ясно. Обаче хората, които търсят изкуството, които го продуцират, те не знаят какво е това случай. Това вече е съвсем... Или не са как да ти кажа, страхи да рискуват, че биха изгубили пари да. В това нещо. И затова дай да играем на сигурното, давай да продаваме това, което върви и да си гледаме те другите интереси, но не и да достигнем до публиката изкуство. Ама трябва да ти кажа, че Мона Лиза, много от хората, които имат така общо взето култура. Култура, айде, примерно не е, ще е така друга дума, ама... те си нямат идея защо Мона Лиза е Мона Лиза, човек. Тя е сложена там, в Лувъра, и са казали, това е Мона Лиза. И всички са штракат, с цел Китай, брат, отива и си прави снимки с Мона Лиза. А то човек, той халха берси няма защо Мона Лиза е велика. Той просто гледа Мона Лиза. Обаче са му казали Мона Лиза е там, да, това е важното, обаче, кой да каже. Ама той, ти трябва да разбере защо Мона Лиза е великата картина, разбереш? Ти трябва да си наясно с това нещо. Той са две думи, чакай, това ще но ти за да я разбереш, поне трябва да имаш шанс да я видиш. Те поне са им дали шанса да я видят. Да, да. И вече пак я разбирам. Нищо, но тя е там. Те вече имат шанса да я видят. Ако е нещо в някой скрин, в някой шкаф и може да е дори по-добро, да. Но никой не се е погрижил за нея, вече те даже нямат шанс да не я разбират. Това искам да кажеш. Така. Знаете ли какъв пример ми взе за голове? По-добре да видят 2 милиарда идиоти, да разбират, идиоти, които не разбират, отколкото никой да не разбират. Пък тя си е Мона Лиза. Да, пак си е Мона Лиза. Тя си е Мона, тя си е сама. Да. Но много странно ми излезе. Тя че е сама е, да видно. Тя си е самодостатъчна. Странно ми излезе. Това е Леонардо да видим, че той се нарисува, после не се е харесал, задраскал се и нарисува жена. Но знаете ли, който е бил, все пак той е бил леко, не знам дали знаете, с едни такива други наклонности.
към, не точно към жените,